Здравейте, приятели в Нострабет. В сряда ви предлагам да погледнем три двубоя от Висшата лига. Започвам с Астън Вила срещу Брайтън. Трябва да кажем, че Астън Вила има една победа в последните 5 мача във Висшата лига. Вече възможността Вила да се бори за титлата така намалява драстично. Брайтън също не е в добра форма. Те пък имат една победа в последните 12 мача в лигата. Дори се заговори за това, че Брайтън може да бъде намесен и в битката за оцеляване, което изглежда между другото малко странно, така или иначе. Но Вила е по-добрият отбор в този матч, без никакво съмнение. Мисля, че у дома е време бирмингамци да спечелят, така че тяхната победа ми изглежда най-логична. И другото нещо, което мога да кажа е, че очаквам второто по време да има над 1,5 гола, т.е. 2 или повече само през второто по време в матча. Мнозина говорят и за гол в двубой, но аз бих се въздържал. Втория мач, на който ще обърна внимание, е Манчестър Сити срещу Фулъм. След бляскавата победа на Анфилд срещу Ливърпул, която даде изключителен морален стимул за Манчестър Сити, аз очаквам те да връхлетят Фулъм от дома на Етихад и просто да разбият Котиджърс. На всичкото отгоре, трябва да кажем, че Фулъм не е в най-добрата си форма, защото има загуби 3 от последните си 4 мача. Изведнъж ефективността при разиграването на топката вече не бе толкова сериозна, колкото в периода преди това. Трябва да кажем, че исторически Манчестър Сити се справя феноменално срещу Фулъм, имат 100% успеваемост за последните 19 мача, така че от тази гледна точка всичко предполага убедителна победа на Манчестър Сити, дори с повече от един гол. Тук може да прегледате хендикап вариантите във всички аспекти. Накрая Съндърланд срещу Ливърпул. Тук ви предлагам, може би, малка изненада, не знам доколко е изненада, но Съндърланд да не загуби този двубой. Защо? Първо ще липсва Собослай. То е много интересно вдъхновение за състава на Ливърпул, независимо къде е поставен на терена. Много е влиятелен. Ще липсва заради червения картон срещу Манчестър Сити. Ливърпул в последните 3 гостувания загуби точки. Съндърланд пък е единственият отбор във Висшата лига, който е непобеден на Stadium of Light. Като добавим към това и чисто физическия подход, който Съндърланд има. Добрата игра на Съндърланд срещу Арсенал принципно, макар че загубата с 0-3 говори за друго, но играта им беше наистина добра. Аз смятам, че най-нормалното нещо е да очакваме Съндърланд да не загуби този матч и поне на мен лично ми се струва, че в този матч няма да има много голове, но няма да стигам до идеята за под 2,5 гола. Ще си остана само на това Съндърланд да не загуби тази среща.